Здравейте, пичове, аз съм Гошо Младеницата БГ и днес ще ви покажа 3 програмки, които може да снимате за Android. Първата е Mobizen Screen Recording, която аз снимам с нея. Ето това представлява. Другата програмка е Screen Recording. Ето и нея. Ето и нея как представлява. Може да си направите звука, фейс, кама, каквото иска. И последната програмка е, само да я намеря сега. Ето я, Viva Video Free Edition Video. Ето. С нея е малко по-трудно да обработвате видеята. Ако чувате вятър, това е от климатика. Ще си го пусна на студено, защото е много топло. Добре, сега да ви кажа една малка информация. За 10 съба ще направя специално видео просто ще направя специално видео за 10 съба. Също ще има утре Clash Royale. Едно малко Clash Royale видео. 2v2. И друго, какво да ви кажа? И аз не знам. Да, то има все пак време. Август няма, като дойде месец август, няма да виждате клипчета, защото ще съм си на село за 3 седмици и там можете да ще кача видео как ще ходиме на реката, как се къпеме в басейните, ще скачаме, ще правим предни салта, всичко, каквото си пожелаем. Добре, това ще е от записа. Не забравяйте да се абонирате и както казах, ще има специално видео за 10 съба. И бай-бай!